Поредното нападение на разбеснели се цигани над българско семейство. Роми нападнаха полицаи пред виетнамските общежития в столичния квартал Красна поляна. Те са нападнати безпричинно от роми, покрай чиято къща минали през нощта. Ще ви избия всичките българи, вика тук. Ама тук вече 5 убийства стана. Комшията е убит от тех. С железни пръти по главата, са облекли го в гол, за грабеж. Лежи ли някой в затвора за това? Не, малолетни били. В селото към 11 часа вечерта двама роми нападнали и обрали възрастна жена. Главата е щупена, лепена е. С нощи има друго момче, което са го били. Бил ограбен за 2 лева с лични документи. Това е. Просто ни е страх вече. Не знаем какво да правим. Айор Хитлер ли? Аз се казвам Хитлер. Трябва да правим само една ликва. Само една ликва. Да ми дават подат на мене и аз да направя българите само са. Закона да му е по майката на закона. Закона вълне, закон няма. Ще правим секс и това е от това по-закон няма, само секс. Законите обаче явно не важат за ромската фамилия Маринови. За секунди пред очите ни се разигра ето това. Ще направим вече нация. Ще бъдем турско малцинство. Да живее Ахмед Доган. Да живее Ахмед Доган. Той е нашия цар. Той е нашия велик спасителя той. Са едини. Ма ние не сме едини българи. Така ли? Страхливи. Ти ще кажеш. Страхливи. Кой е страхлив в тази история? Българите. Българите. Като ти влезе в двора и може да те убие, те не викат геури. Страх ме. Що са отмъстителни, защото да се върнат и ще ме заковат. Защо така се получи тук? Защо не се живее в това село? Защо? Само заради тях. Заради кои? Тия дето ще ме заковат. Кои са тия? Робите тия циганите. Цигани. Много е лош живота. Живот няма тук вече. Колкото остана тия орица, тежко и горко. Не можеш да ги оставиш да притесняват останалите 30 000 човека. Виж сега, такава ни е държавата, такова ни е наследството. Ти ми казваш, че тези няколко хиляди са по-важни от тези 30 000. Като на който не му харесва да ходи да живее в Швейцария.